Форд и група инвеститори. Но истинската революция настъпва през 1913, когато той въвежда конвейерната система за производство. Това не само, че ускорява производството, но и прави автомобилите достъпни за обикновените хора. Интересно е, че моделът Т, който Форд произвежда, е толкова популярен, че до 1927 година се продават над 15 милиона бройки. Форд не само, че е иноватор в автомобилостроенето, но и в социалната сфера. Той въвежда 8-часовия работен ден и заплата от $5 на ден, което е значително за времето си. И нека не забравяме, че Форд е един от първите, които започват да използват рекламата по телевизията, което помага за утвърдяване на марката. Днес Форд продължава да бъде лидер в индустрията, като инвестира в електрически и автономни превозни средства, доказвайки, че иновациите никога